Здравейте, аз съм Емил Вълчев, национален състезател и вице-европейски шампион по джудо и отскоро и треньор на аматьорска група в Ходокан Пазарджик. Групата съществува от 20 март тази година, вече стават 2 месеца. Започнах тази група, защото в Пазарджик нямаше аматьорско ниво на джудо и всички тренирахме професионално. Аз знам, че има голямо желание и интерес към нашия спорт и исках да го разширя и да го покажа на хора, които да го тренират с цел да се запознат с това изкуство и да си вдигат общото духовно и теловно здраве. Докато съм треньор на аматьорската група в Ходокан, аз съм също така и състезател, продължавам да тренирам професионално, както за моя клуб, така и за националния отбор. Аз успявам да ги съчетавам, защото тук тренировките са ми от по-късно, съответно ставам сутринта, ходя си на сутрешна тренировка, след това на вечерна и вечерта идвам да тренирам аматьорската група. Когато тренирам само за себе си, отговорността е много по-малка, защото знам, че това, което правя, ще се отрази само на мен, докато като тренирам групата, аз знам, че поемам отговорност за здравето и за развитието на много хора, които си поверили доверието на мен. Съответно има малко повече напрежение, но също така ми е много интересно, защото знам, че аз ги уча на нови и на хубави неща и им дигам общото здраве, което винаги е целта в джудо. Любителската група няма точно определена възраст. Идеята на групата е за хора, които се чувстват по-закъсняли с започването на тяхния път в джудо и искат да научат основните неща. Съответно, това става въпрос за 15-16 годишни и нагоре. В групата имам хора на по 16 години и имам хора на по 50 години. Защото джудо е спорт, който може да се практикува независимо от възрастта. Целите, които си поставям като треньор, просто както започват всяка тренировка, така и да си тръгват напълно здрави, щастливи и научили нещо ново. Те нямат за цел да стават състезатели и професионални спортисти. Тяхната идея е просто да научат нещо ново за този спорт и да влезнат в по-добра физическа форма. Искам да кажа на хората, които обмислят да започнат да тренират джудо, че възрастта няма никакво значение и не трябва да ги е срам от това, че не са тренирали никога до сега, защото всички в тази група са започнали от нулата и прогресивно всички заедно напредваме. Джудо е доста достъпен и доста лесен спорт за трениране, доста безопасен, така че заповядайте да тренирате при нас. Заради дисциплината и самозащитата. За интереса на бойна изкуство. Понеже съм любител на спорта. За културата на самураите. Мен ми хареса спорта, защото те учи на много неща, на дисциплина, на уважение към противника и най-вече към треньора. За мен джудото ми беше мечта от когато бях малък, но в моят град, за съжаление, по моя време нямахме инструктори по джудо. Идвах тук в България, малките намериха джудо, намериха училище за джудо и аз си намерих треньор и вече си живея мечтата.